себе си изкарам една страхотна Коледа. Да. Като по рекламите. Много ме разчувства филма, много чисто човешки, истински. Особено подходяща за празниците, идват Коледа, така че много хубав филм. С удоволствие би го гледал отново. За съжаление, много от нещата, които показахте, са истина и в нашия, ето даже настръхваме, ето, в нашия реалния живот. Филмът е добър. И майките, и бабите, и децата ще се трогнат от този филм. Весела Коледа! Весела Коледа! По средата на филма дъщеря ми каза: абе тати, той уж е игрален филм като за възрастни, а пък ми е интересен. За първи път гледах филма и плаках, и се смях. Много човешки, много вълнуващ. Просто каня зрителите от все сърце да го гледат, без никакви преструвки. Филмът е разкошен. Имаше момент, в който се разчувствах, но също така и много се смях, което не очаквах, защото вече много рядко ми случва филм истински да ме разсмее. Колега, хареса ли ви вашето представяне? За мен е брилянтно. Благодаря. Вашето също. Много ми хареса представянето на режисьора. Много ми хареса и представянето на оператора. Много леко разказана история, докосваща, много емоционална, което пък е най-хубавото нещо. Без претенция, без натискане. Абе, аз съм изненадан. Така, не очаквах чак път толкова да ми хареса филм. Наистина. Знаех, че ми хареса, защото беше много приятно, докато го правихме, но съм много приятно изненадан. Много се радвам, че този филм се е получил точно такъв топъл, човешки, детски и Ян Бибиян и неговата ракета. Гледайте филма по кината. Филма е семейен за всякакви възрасти, така че няма да останете разочаровани.